Любомир Геджев победи безапелационно французина Стефан Бенчура в последната 13-та среща в състезанието по свободни боеве Real Pain Challenge Rising for зала 1 на НДК. Класата на българина, разликата от 8 кг между двамата, бързо си казаха думата и още в началото на първия рунд Геджев отказа Бенчура, който 2 седмици преди на преварата взе мястото на контузения си сънародник Сейдинат Сек, който първоначално трябваше да се бие с Любо Геджев. На 13 интригуващи двубоя се насладиха зрителите в залата, като на чийто капацитет този път изненадващо не бе изпълнен до краен предел. Съперниците в повечето от схватките бяха много добре подбрани, повечето срещи предложиха очакваната интрига. Специални гости на гала вечерта бяха холандската легенда Реми Поняски, носителят на титли от Strikeforce и K1 World Grand Prix Алистър Оварин и многократният световен шампион по кикбокс Мустафа Лаксем. Сред зрителите в зала 1 на НДК отново лечаха звездите на българския спорт, като Любо Ганев и Армен Назарян. След публиката бе президентът на ЦСКА Димитър Борисов, който проследи битките от Real Pain Challenge Rising Tour с компанията на бившия шеф на стадион Българска армия Калоян Стоянов. Седмица преди вечното дерби на българския футбол Левски също имаше свой представител край ринга в лицето на централния бранител Йордан Мириев, който изглежда донесе късмет на пловдивските съграждани и всички бойци от Пловдив спечелиха битките си. Срещу него! Срещу него! Точно така!